Футболистите на Локомотив Мездра надвиха юношите старша възраст на Витоша Бистрица с 1-0 в контролна среща. Проверката се игра на терена с изкуствена настилка на градския стадион в Мездра. Двобоят бе равностоен, като през първото полувреме липсваха чисти голови положения и пред двете врати. Най-добрата възможност пред домакините бе в 42-та минута, когато Гроздан Илиев стреля под градата от средна дистанция, но след добра намеса на вратаря на гостите Борис Тодоров, топката излезе в ъглов удар. Втората част бе по-атрактивна. В 53-та минута играчът на Витоша Георги Амзин оцели напречната града, а в 66-та минута Валдемар Стоянов се изправи очи в очи с резервния страж на гостите Александър Евтимов. Нападателят опита да прехвърли вратаря на тигрите, но топката излезе в аут. Така се стигна до 78-та минута. Светослав Валериев изненада Евтимов с удар отляво и реализира за крайното 1-0 в полза на червено-черните. Следващата контрола на Локомотив е в сряда, 27 януари, срещу отбора на Балкан Ботевград от 14 часа и 30 минути на терена с изкуствена настилка на градския стадион в Мездра.